Той здравейте, всички, ако ни гледате на Самстон и днеска ще играем на... Ехо. На кой ще играем, бе? На Minecraft. Да, и днеска те ще се изправят. Днеска ние тримата ще се изпитаме с... Кой да участвате в войни, не ще? Защото съм админ, хостера на сервера. Майката. Аз сега съм админ, пак мога да играя без... Добре, аз се отрових. Аз се отрових. Готово. Аре, почваме. Аре. Дай. Сега пипи трябва да правим, ама. Не. Аз пипи аз съм отрових. Така. Така. Дайте. Аре, почваме. Така, имате доста силни мечове, така че убивате мобовете от 3 хита. Или по-малко, опс. Ама без лоши да няма. Хавай. Моя меч е най-силен. На малко ли сте? Не. Така, номер 2. О, фак. Колко кръв сте, бе? Чакайте да се хилна. О, човек, те няма да ги убием, ама. Скоро с моят меча ще ги убия. Човек, това няма мога да убием. Аз бия едно такова повече човек. Еди. Аз убих един. Аз убих почти всичките. Да, ти след това си за по-хубав меч от нози. Аз убих двама. Аз трима. Аз убих Ти си така, значи аз съм убил 6 тима. Аз съм убил трима. Така. Сега следващото изпитание. Аре! Те си смряха. Не, няма да следващото изпитание. Сега се пазете и бягайте. Внимайте да гръмнат. То няма повече. Да. Не, тук има още, Той хора. Следващо изпитание. Чакай. О, вещици! Поне лък да бях мачери, поне лък. Гъмън. Накъл. Ето ви храна. Взимай си на не. Искам ли още полчан? Имам 4. Достатъчно ли са ти? Искам 64 точно. Има 60. Аз имам 4. Това ми стига. Следващия изпит.
Ето, толкова почнки ти стигат. Махни! Защо? Що ми искаш? Виж колко имам малко. Едно, тя има. Готово махнах ти ги. Аз бих 3. Окей. Бих нула. Следващо изпитание. Чакай да го измисля. Чакай, измисли го. Айде, няма да слабим. Виж на слабим. Гледайте ги в очите. Гледай го в очите. Където? И чакай, трябва да ви енчантнат и лъкове за последното изпитание. Чакай първо аз да си го енчантна. И ще ви трябва флай. И къв беше ония енчант? Тук изобщо има ли книги? Не. Добре, значи сме само ние двамата. Окей. Виждам. Мен национално изчезна интернет. Окей. Дай. Съкни два пъти спейс. А? Съкни два пъти спейс. Сега ще биеме най-опасното нещо. Ама то ще ми разруши кърсата. Чакай. Чакай да те телепортна надалеч. Човек, аз защо не мога да пиша в чата? Ало, Да. нещо стана изключено. Защо? Шит. О май гад, Не да сме в океана. Аре, нали имаш флай, идвай. Надявам се клипа ви е харесал. Ако искате да продължавам поредицата,